Огнеборци. Костадин Герин. Община удобна, курортна и комфортна. Мило мое Банско вече стана преуданско. Румба, мамба, шейки, рок, да се пукна душмането от разлог. При стария и новия завет нема праведен банчет. Не со злоба, не нарочно, репортажът ни започна. С думи точни ги подбираше, еден до еден ги скицираше. До тук с уводон и кратък, продължаваме нататък. Как се запалия в гроше, 15 елитни са роше. Кажувам на секой, кой ме пита в Банско. Той е днес елита. Църковен празник в същия ден, Курбанеш уяли бил неосветен. Нищо и никаков наприще, празник у християнщине потъчище. Глави пияни залени дека беа, 2 лева за поп ви се досвидея. Дека беше та шубеше, запалия грошета гореше. В разкази, вицове и майтапи, на мешка всичко, че си стапи. Гошо Асев да се крека, мачи гаси сам човека. И елете бе гасете тува, той на групата кажува. Ако гори да изгори, ле не си давал пари. Тефтере звересиите изгоре, отидета се не виде. Одаята църна вместо бела, буа один от забела. Миле Златев им се кара, с голи раце се не бара. Бре, момчета, така не бива, с вода чинето олива. Пожарната дошла гаси, Сарошин некоя се спаси. Съвсем случайно там се мерна Гошо Бичев с една цистерна. Леле, тетине кантар не сам, яче гаса каси знам. Появи се там на прага джупарата стария пичага. Кой шу найде в удаята слага, секой бърза да помага. Здравчо полицая въдворява ред, там на скарата отпред. И по телефона страшен той звънеше, а на кръста мобифона му висеше. Че ви кажа късе гаси, мачи те се изтакаси. 2 шишета с оцет, в уфуджине мета лазар клет. Олива те го изтакаси, рачия с вода не се гаси. На РПК-то още шеф, Миле Златев не бе на кеф. Оглежано всичко да нема зян, елит специален, елит подбран. 2 мечета, комай стравници, ядея чуфтета и кървавици. Всичко готово тамайн да ядеш, вместо чуфтета вакля не понесеш. Захов коце сърце го пробожа, вместо пържоли вагля не глежа. Нагледно ето провален банкет, за кратко време слага трет. Рипи бържа от софрата, шефу на гроше, коли от тантарата. До година до амина, я ще пийте дружина. Митю Пулин баш миньора и той присъстваше в отбора. Бая солидно почерпил, щом се гроше запалил. Цигуриния Гошо генерале черпеше за щерка си мала. Момчета юнета, какво да се прави, историята помни, не ще се забрави. Така проваля се банкета зарад тест штурави момчета. Штурото Гошо посудата да спаси, на пинането му беше изтакаси. За малко там се мерна едно момче яко, на заместник кмето Баджанако. Поканен бе заместник кмето, разправи и имаше си с падарето. Бели золо ми чак от лани, падарето всичките пияни. Днес е тачен и на мода, миле гаре, щом пуща вода. В настроение и кеф са падарето Гошо, Голев и Пристигарев. Голямо ранчо, квадратни 200, зайтина има там на места. Место ли овадата да чува, на ранчото си той къщува. От съвето една ласка, скори види се на праска. Никой от тях да се не мори, дадоха им мотори. И чубането пакосници и те са, паса кой дека и бареса. Пакосник идиот да дрънка, реже и влачи чубане мънка. Продължава полската дилема, пакос има, виновен нема. Нема оправия в общината това, дорде миле гаре язовире чува. Кавгата си спомниш на проклетия вир, 2-30 души чиния се ир. Кърваво ми е зиме дори, щом се наложи и там да се върви. Честита нека бъде новата година, по-добра от таз що мина. Тая година лоша беше, поле и гора насякъде гореше. Началници айдуци, колективно на ринга, таков баши бузук не е имало нинга. Банзи, крежачи и цинкуляри, кутробанджи и горски хей другари.
Началниците наши викат им на слука, кола до кола, айдук до айдука. Яш пий, новите дреи си носи, така си решаваме сложните въпроси. Описано е точно, не мога да лага, от високото той немаш облага. Живи и здрави всички бъдете, такова чудо да нема се молете.